Видим ли правещия? Да. Правене на баница. Не, точене на баница. Зелник. На зелник. С прас. Добре. А това се записва и звука, да знаеш. Ако си си говори, аз няма да говориш какво. Да, и ти се записваш. Трябваше да видим колко часа почвам, за колко ще време ще я източа. После може да го засечем. Това купечкото. Да. Гледай как. Като го натиснеш така и виж как то така виж. Е това. Щом така се прави, значи... Место, как се избърква. Значи това е меко. Ама то... Аз това не го бех сложила в хладилника, за да не е толкова студено. Е, аз тук ще да. Но не, то се върна. Върна се. Като ги направих топчетата. Майче, сега ще спра за малко видеото. Ти си точи. Добре.